Някой ако има къщичка или нещо няма също. Няма ли повече вода? Не. Това намерихме. Как общо? Недомислена работа. Има ли това? Но защо по маратонките? Нямам други. Ама нека това е да получиш и ги изпареш. Трябва да си бе. Виж, добре, ще стираме. Дай ще го пътя. Страх ли те отпари? Да. Нямам нищо, ама не гледай нагоре. Добре. Нищо е скачисло. Възикаш ме. Не бе, те възикам, имаше паник в главата и... Клипче ли? Не. Нямам. Аз мислих, че ще останем без изненада, но наистина ме изненадаха колегите, не вярвах. Първо мислих, че Бачо Мариан някакива номера въртят. Та наистина не го очаквах. Само Лъчо по едно време казах, айде води. Там леко се усъмних, че нещо може да стане. Аз съм казвал да водиш. Криси като ми открадна цигарите с запалката, викам нещо ще става и последва копа с вода. Викам... Стой. И какво последва? И после! Значи... Не, сега това не мога да се изпере, моля. Така. И Криси ми ги взима, викам, опа, нещо се става и... Психопат! И ми ги взима, викам, Криси, що си сега, тя не пуши, нали? Идва ми на мисълта, заради запалката и да скрие с цигарите свещички, първа вода. Викам, ускъде ме дойде. Втора вода. Какво стана? Пяна за бръстене, кохо върху главата. И накрая... Момент накрая. Седи аз пред една камера говоря. Сам си говориш! И се снимам сам. И трябва вика в лицето. И вика, той сега пайнер ще ми го върни по по-мръсен начин. Чрез мамби по стаите. И ще видите видео на мистерии капитан Джак какво ще кара да прави екипажа си. Какво ще прави. Това не беше всичко. Чакай, да видиш тая какво те чака. Това ли свършва всичко? И торсата в лицето. Добре. Не! Я. И седя си аз и си говоря как ще им го върна и изведнъж... Не го пробвам я. Как седя аз? Казаха, че второто има вкус. И пак на Бутяга Ей, дядо я цялата! и... Пак ли го вплесвали? Ма това води до пристрастяване. Ако не си си вземала. Наистина ви благодаря много за изненадата. Благодаря на тоста. Не, колко вкусна изненада. Вкусно, нали? Наистина обещавам, Ти че искаш ще да го... пробваш, дай аз ще снимам Аз да пробвах. пробваш торта. Наистина обещавам, че ще го върна чрез вечерта на мистериите. Добре. Защото всички тогава ще ни бъдат подчинени. И наистина... Юнги... Че ми стана хубаво. Юнги, които ще метат пясъка от плажа. Четки за зъби. Това е кулинарен сериал. Аз ще пия ром. А това... Може да се